Тиквички с ориз за по-малко от 15 минути и на мен не ми се вярваше, че е възможно, докато не пробвах мултикукъра на инстант. Признавам, първо ми изглеждаше като космически кораб, но се оказа, че се работи изключително лесно с него. Един от малкото мултикукъри на пазара с вътрешен съд от висококачествена неръждаема стомана за максимално здравословно готвене, уред който съчетава тенджера под налягане, бавно готвене, сотиране и дори приготвяне на домашно кисело мляко, което нямам търпение да видя как ще се получи. Приготвя храната до 70% по-бързо и с по-малко енергия. Сотирах лука и моркова на програма сотиране, добавих ориза, водата, солта, мазнината, избрах функция райс и само след 9 минути имах най-пухкавия и вкусен ориз, който съм правила. Накрая добавих тиквичките и ги оставих да се досготвят в парата и после си облизахме пръстите. От 14 ноември ще има големи отстъпки в сайта на Instant, а с моя код DARI получаваш безплатна доставка и подарък рецептурна книжка с интересни рецепти.